Датата е 1 март 1941 година. Форсирайки Дунав, Вермахтът навлиза в България преди още във Виена, премиерът Богдан Филов официално да е подписал договора за присъединяването на България към Тристранния пакт. Има нужният брой народни представители. Отварям заседанието. Господа народни представители, господин министър-председател, ще направя съобщение във връзка с заемането от нашите войскови части и администрация ново освободените български земи. Има думата министър-председател. Целият български народ вижда днес да се осъществяват неговите идеали за създаването на една мощна и обединена България от Дунав до Бяло море и от Охрид до Черно море. Българският народ ще изпитва завинаги най-голяма благодарност и дълбока признателност към силите от оста и към техните големи водачи Адолф Хитлер и Бенито Мусолини, които осъществиха обединението на България. Особено силни ще бъдат тези чувства по отношение на Германия, чието войски действаха в Македония и Беломорието и които по този начин бяха непосредствените освободители на тези български земи. На 19 април 1941 година, което съвпаднало и с православния Великден, българската войска навлиза в освободеното Скопие. От тогава датата е известна в Македония като българският Великден. Филмовата провокация на днешната бивша Югославска република Македония, наречена Трето полувреме, отново подгря споровете за характера на българското управление във Вардарска Македония през Втората световна война. Според комунистическата пропаганда, към която все още се придържа и скопският македонизъм, иде реч за окупация от страна на българските монархофашисти. Според мнозинството от хора и от двете страни на тогавашната югославска граница, просто става дума за обединение на отечеството. Или иначе казано, Третото българско царство е присъединило територии с българско население, които са му били отнети след Балканските и Първата световна война. Ако вземеш две лъжи и ги съединиш в една, те не стават истина. Но ако умесиш лъжата с частица от истината, тя става по-мощна, защото започва да звучи достоверно. Така постъпва и македонийската пропаганда. Взима се факта, че през Втората световна война Македония като част от бившата Югокралевина мълниеносно е окупирана в началото на април 1941 година от Третия райх. С експедитивен договор от май във Виена немците отстъпват само част от българските етнически територии за администриране и временно управление от Третото българско царство. Окончателният статут и бъдещето на тези земи е отложено за решаване след края на войната. Краят или решението на Москва и Великите сили след 1944 година
Ние, българите, знаем много добре и последствията от това решение търпим и днес. Но да се върнем към така наречената българска, а иначе немска окупация на Македония. Към термина окупация в Скопие добавят задължителното уточнение от българските монархофашисти. Да, България по това време е била монархия, при това силно авторитарна, но не и фашистка. Режимът на цар Борис, например, по нищо не се е различавал от режима на убития сръбски югокрал Александър и последвалото го регентство. Но за да се оправдаят всички дивотии и престъпления, извършени от комунистите, винаги трябва да има фашисти. Затова и българските и югославските агенти на Коминтерна налагат термина «български фашисти». За фашистка организация след 1945 година е обявена дори обозепочившата ВМРО. Присъдата е крайно парадоксална, защото формално и реално революционната организация е разпусната от българската държава още през 1934 година. Разгонването е направено от професионалните превратаджии, като Кимон Георгиев, Дамян Велчев и останалите видни звенари. Но стига приказки. Време е да се пренесем във Вардарска Македония от 1941 година. И в това пътешествие ще ни помогне изданието на Държавната агенция по архивите, съставено от Александър Грабенаров и Надя Николова. По това време Българска Македония е най-изостаналата стопански и културно територия на Югокралството, която в Белград наричат Южна или Стара Сърбия. Ето как през 1943 година описва Вардарското краище големият български географ, професор Иван Батаклиев. Нас ни интересуваше духа и състоянието на населението. Известно е, че особено селското население е по-слабо усвоило сръбския език и сръбската културна отрова, отколкото градското население, но пък и по-слабо се е освободило от тях. В Щип, например, тук-там се чува сърбизъм в говора. В Скопие дори постоянно се чувства напредък в това отношение. Българският дух на населението, особено на възрастното поколение, е доста здрав, но поради неизвестността от изхода на войната, той е неспокоен. Това неспокойствие се забелязва още в 1941 година, след започване на германо-руската война, и то дори у най-преданите българи, каквито са екзархийските учители. За състоянието на македонското население е характерно още следното. Селското население на места е много бедно. За градското население трябва да се забележи, че сега преживява една голяма стопанска, социална и културна криза, която в старите предели се изживя преди 30-40 години. Там, тъкмо сега, за неячийството е под силния удар на конкуренцията на едрата индустрия. Сега се пролетаризира градското население, сега се преминава от домашната, патриархална, отчасти ориенталска култура към модерната култура. Към всичко това, като се прибави и деморализацията от сръбската власт, честите войни и разрухи, ясна става картината в Македония. Скопие танцовата работническа група Труд и радост уреди показ на хубавото българско танцово изкуство. Под звуците на старинни инструменти ритъмът на народния танц изпъква по-ярко и по-бодро. Играчите се увличат в разнообразието на стъпките и не чувстват умора. Майсторската игра на труд и радост разкрива ритмичното богатство на българския народен танц. Като пъстра плетеница се нижат игривите мотиви на българската ръченица. И понеже днес македонистите наричат българите окупатори, нека подчертаем фактите от сухата статистика. За да не гладува населението във Вардарско, нещо, което масово застига съседна Гърция под немска власт, българската администрация в лицето на Главното комисарство за Македония внася до 1944 година близо 35 000 тона зърно.
В същото време от областта са изнесени едва 341 тона маково и синапово семе. Внесени са милиони тонове други храни. Сиреч, ако съседна Гърция през войната над 200 000 души умират от глад, то във Вардарско от същата трагична участ са спасени стотици хиляди наши сънародници. Увеличава се поголовието на животните, масово се строят напоителни канали, шосета и над 350 км железници. Отпускат се предприемачески кредити. За делата на окупаторите говорят и харчовете на държавния бюджет. За въздигането на новоосвободените земи България увеличава разходите си от 8 милиарда и 460 милиона лева през 1940 година на 14 милиарда през 1942, а през следващата 1943 достига колосалните над 27 милиарда златни лева. Или това е над 3 пъти от държавните разходи преди войната, и то при непроменен курс на лева към долара. Всички тези инвестиции са насочени в Македония и Беломорска Тракия. Прочутата танцова група от село Раштак, Скопско в София. Сега те играят още по-вдъхновено, защото вече не са роби, а свободни граждани на Обединена България. Танцорите от групата в близкото до Скопие селище Раштак наистина са били впечатляващи. Не случайно при тях, за да видят наживо и усетят силата и духа на българската етнографска област Македония, са водени всички чуждестранни гости на Скопие. Ето, на раштанското хоро виждаме да се е хванал и дори премиерът Богдан Филов. За да подчертае жестокостта на българските фашисти, режисьорският напън на Дарко Митревски стига дори до там, че когато ни показва една елементарна футболна среща на стадион Юнак в София, около трибуните разполага картечници и войска, която уж е докарана, за да плаши и македонците. Сега обаче можете да видите истинската атмосфера и играта на отборът Македония от Скопие, запечатан от лентата на кинопрегледите, произведени от частното обединение Българско дело. Състезанията за държавно първенство са в разгара си. В София на игрище Юнак при рекордно посещение се състоя срещата между тимовете на Скопския спортен клуб Македония и Софийският Шипка. Теренът е разкалян, но това не пречи на двата тима да дадат бърза и устремна игра. Скопяни са явно по-добри. Те налагат своята техника, взимат пълно надмощие и головете валят един след друг в мрежата на Шипка. Забележете изразителната победа на скопски отбор и ликуването по трибуните в София, въпреки че пада местния Шипка. Да, добре са си живели и са се забавлявали окупираните и окупаторите в Третото българско царство. Матчът завършва с катастрофалния резултат 9-2 за скопяни. Какво да кажем за измислицата на сценариста и режисьор Митревски, че скопски отбор е каран да поздравява по фашистски с дигната ръка? Подобен поздрав е бил приет само в международни матчове тогава. Едва ли когато Софийският клуб Левски и Скопският Македония са играли един срещу друг, са си разменяли нацистски поздрави. Но ето вижте снимка на Левски с Динамо Букурещ. Познайте кой отбор отказва да вдигне ръцете и е глобен след това. Казва се Левски. За съжаление, политическото управление на Вардарско не бележи същия напредък, както стопанското. Наистина,
Като се изключат провокациите на Титовите партизани и произвола над българите в италианската и гръцката окупационна зона до 1944 година, относителният мир в нашата зона се запазва. Но българската интелигенция в Македония преживява истинска трагедия, каквато впрочем преживява и българският монарх, цар Борис III. Всички те знаят, че обединението на Отечеството е заложено на губеща карта, защото през 1941 година България е принудена да се присъедини към силите на Оста, ръководени от нацистка Германия. Бившите лидери на ВМРО, като останалият в изгнание в Хърватска Ванчо Михайлов, дейците на ММТРО, македонската тайна революционна организация, като Димитър Чкатров, Димитър Гюзелев и много други представители на българската интелигенция, са категорични противници на обединението под патронажа на Третия райх. Те издигат идеята за автономия или независимост на Македония, през време на която да се съхрани и развие нейният български характер. Така, независимо от изхода на войната, да се запазят отворени възможностите за отделяне от Белград. Но в началото на 1941 година Хитлер няма намерение да затъва в балканската политика, а бързо да нападне Сталин и Съветския съюз. В Берлин държат да запазят всички възможности за натиск и манипулации върху своите своенравни съюзници в Южна и Централна Европа. Българската интелигенция във Вардарско, която току-що се е измъкнала от сръбския терор, живее с донякъде възрожденските очаквания и представи за майката родина. Те очакват, че новата българска власт ще донесе демокрация и социална справедливост. Действителността обаче е много по-сурова. Правителството на Богдан Филов залага на сигурния принцип «разделяй и владей». Повечето стари дейци на организацията са набедени за Ванче Михайловисти, а на постове в администрацията се назначават предимно конформисти, готови да служат на всеки режим. Интелигенцията е внимателно следена, първоначално дори повече от комунистите. Страхът е да не заговорничат срещу режима и, не дай Бог, да поискат автономия. В тази тънка игра новата администрация, която се сблъсква с редица остри проблеми от всякакво естество, започва частично да губи своя ореол и авторитет. Оправдавайки се с военното време, София отказва дори политическо представителство на новите си поданици и техни депутати не са допуснати в 25-то Народно събрание. В оправдание са изтъкнати до някъде основателни юридически и практически доводи. На една от срещите, провеждани от по-будната българска интелигенция, на която се търси решение на назряващата криза, Тома Кленков казва следното пред своите другари. Нашият национален жар се сблъска с системата на поражение, на диктатура, на бюрокрация. Бих казал, че днес тук има стълкновение на два свята. Светът на идеализиращия, до вчерашния роб и на тоя, който е обезверен от ненароден режим, който само успива хората, иска от тях само гробно мълчание. Нашето чисто и романтично национално съзнание се гуши от личните интереси на старобългарите. Ние съжаляваме, че идеализираният българин не го намерихме. Или го намерихме разнебитен, умърлушен от небивал политически систем. Ние се отпихме от свободата и трябва по-скоро да се освободим от наивността си. Няма да позволим да се отчужди съвсем народът от държавата, защото носим отговорност пред историята. Ние си оставаме с идеализма за България и само за нейното добро мислим и за това ще се борим против нейните рушители. Както много от присъствалите на тези събрания, трепетно следени от българската полиция, Тома Кленков не е случайен човек. Той е от състоятелна стружка фамилия. Основател е на популярна банка в Скопие. Създава частни аптеки. Приятел е от студентските си години с Георги Димитров. Последният дори го е водил в Москва и безуспешно се е опитвал да го оплете в мрежите на Коминтерна. Смазан в Титовите затвори, накрая Кленака, както го наричали приятелите, печално ще завещае на наследниците си: никой от тази фамилия никога и при никакви обстоятелства да не се занимава в Македония с политика. За съжаление, този изстрадан завет и болка и до днес се носи от мнозинството българи в днешна Македония.
Старите времеройски кадри с тревога отбелязват, че до 1944 година българската власт губи влиянието си върху голяма част от младото поколение. Под пропагандата на антифашизма някои младежи във Вардарско са склонни да подкрепят левицата, дори в нейните крайни форми на партизанска война. Трябва да се подчертае, че по това време Сърбия и Хърватия са арена и на жестока гражданска война между титовисти, осташи и държамихайловисти. А митът за 500-хилядната Титова партизанска армия ще бъде създаден много по-късно. Броят на партизаните в Македония е бил съразмерен с българските. В старите предели на царството на 9 септември, заедно с ятаците си, те са не повече от 5000 души под оръжие. А както признаваше и бившият диктатор Тодор Живков, побеждават единствено с решаващата роля на съветската червена армия. И ако в България партизаните масово излизат в Балкана през периода от Голяма до Малка Богородица на 1944 година, то същата масовост се наблюдава и в Македония, но чак през месеците октомври, ноември, когато българското управление вече не съществува. Нямаме време да разкажем за трагедията на българите в Егейска Македония и тяхната самоотбрана в Костурско и Леринско. През 1948 година, след края на гражданската война, драмата завършва с почти пълното им етническо прочистване и прогонване от Гърция. Въпрос на друг репортаж е и трагедията на евреите от така наречените новоприсъединени земи в Тракия и Македония. Но трябва да споменем, че наскоро пръкналият се филм на претендента за оскароносец Дарко Митревски не е направен от болка към еврейските жертви в Холокоста, а е поръчан от скопската пропаганда, единствено за да покаже българското управление във Вардарско като фашистко и нечовешко. Само така може да се оправдае и избиването на другите българи, положени върху югоалтара на македонизма от комунистическия терор. За тях Митровски няма да заснеме филм. След 1944 година в Титова Македония са проведени над 700 политически процеса срещу българи. Повечето завършват със смъртни присъди. Други 23 000 души са убити или безследно изчезнали, без съд и присъда. Общо 120 000 преминават през концлагерите и затворите на Югославия, а около 180 000 са прогонени в България и в други страни. От тях дори не са оцелели и снимки. Затова няма и снимки за повечето от хората, за които ви разказваме днес. Но понеже разказа ни тръгна от мистификацията трето полувреме, нека завършим с една истинска история от края на войната, показателна за българското управление в Македония. Тя също е снимана неколкократно от българското и сръбското кино. Сюжетът на тази охридска история е прост. Октомври 1944 година. Бягащи от Гърция немски части водят български военнопленници. Охридчани помагат на 25 от тях да избягат. Тогава комендантът на града край езерото, капитан Баумгартен, поиска от кмета Илия Коцарев да му предаде 25 заложници комунисти. Кметът, който по време на смутните години на войната гледал да опази Охрид и цялото гражданство, се грижал за всички, независимо от политическите им възгледи. Коцарев заявил, че по-скоро ще умре, но не може да изпълни заповедта. След това немците събрали по къщята 20 видни граждани и заявили, че ще ги разстрелят, ако до вечерта не бъдат върнати българските военнопленници. В града били пуснати глашатаи да предупредят населението, че ако не бъде изпълнено ултиматума на германците, Охрид ще бъде подпален. Пред разплаканата тълпа от жени и деца, Баумгартнер се смилил и поискал откуп за всеки невърнат пленник от 1 килограм злато. После смалил размера на половин килограм за глава. Под възгласите "всеки даеме, български войник не даваме", се извила тълпа от жени и мъже, които предали 840 Наполеона и няколко килограма златни накити. Но откупът достигнал едва 10 кила. Тогава пристигнал свещеник Тома Каваев и сложил върху златния куп позлатения кръст на черквата Свети Климент с думите: "Свети Климент ни е вардал и пак е ни варди". Пред тази саможертва дори старият пенсиониран подводничар капитан Баумгартнер не издържал и отменил заповедта за екзекуцията на града и заложниците. Накрая той не взел нищо от откупа, а го предал на кмета Коцарев, за да го използва за благото на града в очакваните тежки времена и глад в края на войната.
За спомен, охридчани дарили на немеца златен пръстен. В нито един от двата филма, и сръбски, и български, обаче не се казва какво се е случило с имането. След няколко дни градоначалникът Коцарев го предава чинно заедно с касата на кметството на слезите от гората комунисти. След това златото мистериозно изчезва в нечии ръце. Трагична е и съдбата на спасителя на Охрид. За благодарност, че през войната е спасил живота на десетки комунисти шумкари, Титовата власт го вкарва в затвора. След митарства и страдания в занданите е пуснат на свобода няколко месеца преди да умре. Единствената му вина е, че е бил българин и обичал своя град и охридчани. След всичко преживяно, един от малцината отседели в Титовите зандани Васил Димитров Хаджикимов, чието слова няма да откриете в новоскопските музеи, заявява: 2, 3 или повече млади поколения не са нищо пред дългия низ от поколение през вековете, които са създали и затвърдили основите на българската нация в Македония и така обезпечили нейното безсмъртие. В понятието нация не влизат само младите поколения от живите, но и останалите от всички възрасти, които се чувстват чистокръвни българи. В понятието нация влизат и мъртвите, тези, които са живели и са се борили за общото ни обединено отечество България.